Червен шаран ли? Кой? Я го знам. Няма да е шаран, нещо друго ще е. Китайски шаран. Китайски ли? Бе, да знам. Мале, то се е сигурно 10 кила. Кое бе? И този бе? 10 кила няма. Големия да е 5-6 микро. Я виж какъв е голям човек. Не съм бе. Поръжите от топка да играе. Ето шарени, дите ни червени, бяло с черна и това. Вижте, Боже, че скриви паш.